ще стоиш, чули? Кучка! Преследват мен и мутри. Иска да ме пречупят. Спокойно, всичко ще бъде наред. Как се казваш? Цура! Цура, дай някаква кърпичка, моля те. Сега ще видиш ти кой е джантата. Снаката. О, нещастие сме настига. Та кола не върви. Ти доста добре караш. Неволята учи, мила. Ама къде отиваме? Телевизия, аз съм журналист. До вечера ще гледаш предаването и ще разбереш какво е станало. Джанта. Има ли друг запис? Копия на запис има ли? Има ли копия на записа, бе, кучко? Записа къде е, бе? Кучко! Кажи къде е запис? А? Записчето? Къде е записчето, бе? Кучко! Ара, кажи, бе! Ало, Ало, Ванеса, да? извиня, че толкова късно ти звъня. Бил ти ли си, бе? Белот ли си да ми звъниш по това време ти? Да, знам, че е 3:30. Имам нещо много важно да ти казвам. Какво? Снимах как Чуков убива една кучка. Кой? Да, Чуков, депутата. Да. Трябва да се видим, за да ти дам записа. В 6 часа ще се чакаме на бензиностанцията, добре. Айде, трябва да затварям. Чао. Чао. Седим си дома с нощи онази и слушам музичка, и си люпим земки. По едно време чувам едно куче как вие на умрело. Излизам отзад и се прокрадвам между храстите
И гледам Чуков депутата. Как се смеят двамата от те бабитите, как налагат едно куче. Кучката на съседа. Бият го. Аз извадих телефон и всичко заснех. Заснех го. На телефона ли? Дай да го видя. Не, чакай, на карта го, на карта. Зюмбюле, цена нямаш. Колеги, ние нямаме закон, който да наказва онези, които издевателстват над животните. Вярно, имаме някакви текстове, но те системно са подминавани и не се търси наказателна отговорност. Вече имаме доста такива случаи. Предлагам заседателната комисия да обсъди този казус в най-кратки срокове. Здрасти. Здравей, какво става? Виж какъв запис имам. Няма ли кой да го претребе това куче, бе? Умри, бе, куче скапано. Джанта, трепете го това куче, бе. Какво? Трепете го това куче, бе. Няма ли кой да го претребе това куче, бе? Шефче. Не. Стой. Да, стой. Трябва да така нещо. Има проблем. Кажи ми какво да правя. Слушай сега, пускай го веднага в ефир. Но не мога, защото той е много опасен. Пази се, моля те. Чао. Ало, Ванеса? Получих го, всичко е наред. Целувам те, ще се видим в студиото. Момчета, моля ви, бебето. Мисля, че загубих бебето. Госпожа лекарката, някаква катастрофа е станала и кръвчицата май изтича. Беше бремена, да не е абортирала нещо. Ела, моето момиче. Ги остават тук. Айде, моето момиче. Я да не кажа какво е положението, легни тук. Да. И сега ще направим едно кюртажче. Отивам да си измия ръцете и идвам. Аре, звъни на шефа, бе! Добре, бе, изрут! Шеф е джантата. Става една беля. Кучката се оказа, че е бременна. Спри ме пак! Не на тебе, извиняй. Нещо изтече, някаква кръвчица между краката и може да е абортирала. Докарахме на лекар. Тук сме, пазиме, никъде няма мърдаме, добре? Слушам. Чао. Какво каза това? Ще ме изгонят заради тебе, бе. Изрут. Бей.
ти е, бе, брато? Какво стана? Момченца, има ли ви нещо? А, не! Нищо ли няма, ще убия та! Къде ще избягаш? Не можеш да ми избягаш. Шефче, кучката в задънена улица. Считай, че ни в лапите. Какво стана? Къде беше? Какво се Не случи? питай. Дълго е. Колко време Има до ефир? 30 секунди до ефир. Не можеш да излезеш така. Служете ми само микрофон. Мога, моля те, искам хората да видят цялата истина, такава каквато е. Остави ме. Чакай само. Моля ви, момичета. Моля ви, добре съм. Искам да бъда така. Моля ви, искам да бъда така. 10 секунди има. Моля ви. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването Разкрития. Тази вечер искам да ви разкажа една история, в която самата аз бях въвлечена. Разкрихме потресаващо събитие, което добросъвестен гражданин от град Перник е заснел с мобилният си телефон. Кадрите, които гледате, са от двора на вилата на скандалният депутат Страхил Чуков. Както виждате, той и неговите охранители жестоко пребиват съседското куче, което им попречило с лаянето си на пиянската оргия. Момчето от Перник, заснело всичко това, се качва на колелото си и през нощта стига до София, за да ми предаде записът лично. След като охранителите на Чуков попаднаха по следите на записа, бях измъчвана и бита часове наред в един от неговите складове. Кучко! Има ли други записи? Копие друго има ли от записа? Казвай! Отговаряй, бе! Ей, тебе те питам, отговаряй! Господин Чуков, обещавам ви, че ще ви разоблича публично. Момчета, изтръгнете всичко от нея! Как се чувстваш сега? Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Разкрития. Тази вечер, вместо с Ванеса Вълчева, ще бъдете с мен, Вяра Христова. Ванеса е пред Народното събрание. Ванеса, чуваме ли се? Чуко зад решетките! Чуко зад решетките! Чуко зад решетките! Чуко зад решетките! Чуваме ли се, Ванеса? Да, вече имаме връзка с колегите. Здравейте, колеги! Намираме се пред Народното събрание. Събрали сме се с една нелека задача днес. Искаме да направим един протест срещу един злодей, един човек, който се позволява насилие срещу животните, а и не само, и срещу хората. Освен, че искаме да видим този злодей зад решетките, искаме и оставката на цялата му парламентарна група. Граждани, с мен ли сте? Оставка! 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 Как ще коментирате процеса? Колеги, ако обичаш, имам само един въпрос. Господин екс-депутат, как се чувствате сега?
Кучка! Кучка! Как се чувствате сега? Вкарахме оная гада в затвора. Ама не заради насилие на куче, а заради мене. Такава ни е държавата. Какво беше този шум? Чули, Ричи? Стой тук. Момчета, знаете си работата. Кучката трябва да изпее всичко. Мама ти мръсна, дай бухалката, бе, джанта. Какво беше този шум? Чули, Ричи? Стой тук. Мама ти мръсна, помяр. Преди да са ме набили. Не, бе. И аз си я го заснех това целото. Целото го имам. Как си ковнах малкото пръще. Изрод! Ученичка. Оста тук, бе. Ама кога е важно да кажеш? Да правим кръвчицата, да не е вкусно. Аз... Да. Ама вие не умрел. Абе ти тъп ли си, трябва да изтървеш, бе, много си прост, бе. Ти си тъп! Кой е тъп? Аз съм тъп! Майната ти! Нещастник, за нищо не Аз ли ставаш! съм тъп, бе? Скапаняк! Звъниш на шефа и му обясняваш всеки бук. Ти да и правиш сенка. Сенка. Това сянка правя, бе.